Да се качиш на кънки на лед. Това беше предизвикателството в 26-тото издание на инициативата на Българската асоциация «Спорт за всички» зимно предизвикателство. На ледената пързалка Юнак София и кънките бяха безплатни за всички ентусиасти. Идеята е да мотивираме хора от всички възрастови групи да бъдат активни, да спортуват не само през топлите сезони, а и както е сега зимата. Хубава музика, на открито, спорт, нещо, което трябва да бъде насърчавано в всички. Ледената пързалка Юнак се оказа тясна за всички желаещи да се включат в зимното предизвикателство, повечето от тях деца. Те си пожелаха следващата година пързалката да бъде още по-голяма. Другата година се надяваме да стане по-голямо. Не е трудно. Препоръчвам на повече деца да го правят, но приятно. Колко време ти трябваше да се научиш? Ами и една година. Израснала съм на тази пързалка, тук съм родена съвсем близо и детството ми е минало наистина тук, като ученичка. След училище веднага бързахме и като видях, че се е направили отново супер, бяхме доволни. Веднага естествено доведах децата, за да могат и те да усетят така малко тръпката на кънките. Иначе супер, дано до година да стане по-голяма пързалката. Освен София, в зимното предизвикателство тази година се включиха Благоевград, Варна, Враца, Самоков и Стара Загора.